Didn't even get to cross. Коса хора, тук сме Аметай. Да пращам ли? Да, и ще ми гифтва мистери гифтове. И там ще ми сега, ако ще ми се падне. И там нещо друго. Са. Че към тебе мистери скин. Ай. Ето. Да, и първия са Това бива. изпрати. То сяк. И Silver Fang кака ли ми се падна. Сега ще го кажа. Да ги вторя. А? Да ги вторя. Чакай. Това Silver Fang кака ли бе? Май леджа се, не знам. Не. То най-последния дето е. Май да, не знам. Един червен такъв. Ей, това скин са падна от първия. Давай, гифтой Ай. втора. Ето. То се леджа си между. И втория са падна. Ко значи ли си легендарен ли? Не, такъв, където го пускат само на... Ето, то специално го пускат само на Хелин. Добре. Франкен Тибър Сани ми са падна. Ча, бойс? Дай, да го видя. То е яка цел. Ето го. Това е Франкен Тибър Сани. Това е А, и не. втория, който съм падна. Дай трите. Ей сега, че съм да видя нещо. Чакай. Дантел. Прати ли го? Не, чакай. Ай, пращам. Пращай. Костана му. Колко? Май че е втория, не знам. Тъпа Израел. Ах, А, това е новия... Това е втория ми скин на Израел, омага. ами аз имам по два скина на 3-4 героя. Е много тъпо така. Тъпа Израел. Коп Пак е як герой, пак е як скина. Да, да. И трите скина са паднаха горе-долу яки. Значи сега пак ще ви покажа скините. Сега Сега, кифни ми... Барбик или иконка? Аз на Варвик имам скина, ма. Еми, що ми можеш? Дай ми батълка с иконата. Хуе. Сега ви покажа, пак ще ви покажа трите скина. Единия това. Silver Fang кака ли колко струва? 975 ли? Не знам. Сега ще кажа найнето скина какъв е точно. Защото сега не го намерих тук. Значи найнето скина... Къде е? Струва 975 леджа си. Има там някакви промени. Да, и Silver Fang кака ли то тя най-яката ме. А не, Bloodmoon Акали е по-яка, ама и Silver Fang стар. Сега ще кажа за Акали. Ето е Silver Fang кака ли, този скин. Втория скин беше и това. Че къде е това? Това Иконката. скин е limited, там го пускат само на Halloween май. Тази батълка с иконката, бе. Да. Ху. Този скин на Тибърс е май... Само на Halloween го пускат, да? М? Да, е нещо такова. Така. И... Тъпа е зарел. Пращам. Цяло и трите скина ми харесват на мен, защото. Да, ти всеки. И Значи- да, и една иконка. Да има там. Икон. Това представлява. Иконка. И да. Значи Silver Fang кака ли е? 975 и има там някакви промени уж. И, Не, и на тъпа Израел няма промени, но. Сега ще кажа за него. Това е много ексайт между другото. Тъпа Израел е мазана. Той леджа си. Тут се паднаха два леджа си сега. Да, това леджа си ми се падна. Езраел и Тос. Нито Тос. Че, къде е Тос? Ми като цяло яки скини се паднаха. То 750, да. Е такива работи. Да. You